Искам да дадеш един съвет към хора, които нямат време за трениране, как да се справят с кембака. Точно това е между другото най-големия проблем в днешно време, защото малко са хората, които искат да стават атлети, които искат да се състезават професионално. Повечето са като мен и тебе и не могат цялото ежедневие да си го въртат около тренировките. Трябва да се подходи стратегически, така че да имаме 80-20, минимално количество усилия, но за сметка на оптималния резултат. Ако имаме голяма база, да направим едно фитнес шоу тук. Аз няма кога да тренирам, ако не ми е фитнеса в офис. Наистина не знам. Значи няма оправдания за хората, които работят в офис, просто трябва да имаш малко креативност и фокус, естествено. Обаче фитнеса е навсякъде. Ето сега тук имаме няколко палета. Веднага можеш да правиш кофички. Аз съм широк. После като паднеш долу, Ягне. можеш да правиш лицеви опори. После можеш да клякаш. Ако си много як, можеш да правиш клекове и на един крак. А можеш да клекнеш с едно пале елексир. Давай ми го, че клекна веднага. Ето тук веднага можем да правим други видове кофички.